Малцина знаят, че в Разлог има стари възрожденски къщи, които са специфично архитектурно и историческо богатство. Част от тях, поради липсата на грижи, са унищожени или самоунищожени. Ето тук ясно личи ролята на общината, веднъж като инициатор и втори път като институция, която да изисква от собствениците на такива къщи да изпълняват задълженията си по Закона за опазване на културното наследство. Съществуват и сгради общинска собственост, но при тях пряко трябва да бъде осъществена намеса с цел тяхното съхраняване и адаптиране като активни музеи с живо пресъздадени традиции. Централната градска част на Разлог днес е обременена с сгради, които имат историческа и архитектурна стойност и с такива, които са зле поддържани и неугледни. Затова считам, че е нужен регламент в устройствените планове, които да ревизират височина на архитектурния силует. Но преди това е нужно прецизно проучване, обемно планиране и съобразяване с евентуални инвестиционни намерения. Като краен резултат, центъра на Разлог трябва да бъде съвременен, като съхрани и историческите ценности. Мечтата ми е в Разлог да бъдат приложени добрите европейски практики по отношение на публичните градски пространства. Става въпрос за площади и паркове с динамични функции. Площадът трябва да се превръща в рамките на денонощието като концертна площ, дансинг, изложба на открито, място за спорт. Да променим Разлог сега с бюлетина номер 8.